Чакай, включваме качеството, сега трябва да върви повече. Трябва и качеството на играта да се както и да е, няма значение, продължаваме напред. Трябва да ръкопляскаме за първата точка, ама не се знае дали ще е скоро. Опа, ето го момчето. Оп! Няма първа точка в момента. Марокко? Ай за Марокко. О, какъв пас на Крак, крак! момчето. Крак от Митко! Съдите са за това. Крак от Митко. Крак от Митко! Гухари. Така, ето го. Ето го и 22 годишния Кико. Пробива и... Не знам как да го коментирам това нещо. Морганица подава на бялата. Оп, стил. Има ли стил? И първа точка! Това някой пробива. А такова. Това добре си го въз екип наистина. Това е баха точката от... Няма да пенал, дай го. Марокко към петста. Петста връща обратно. И ребаунд от Иван Йовков. Пробиване от Йовков. Пада на земята, подава. Кико стройка и мръсен пропуск. Така, то Сманяк пробива пас от не знам къде е. Бърката направи бак с джикша. Така, това е отбор първи блок вляво, отдясно са Делфин, Черноморец, всичките. Ай, един от първи блок, както братца ми забрави пет. Така, Кико пробива и излиза. Така, ребаунд в петста. Той подава към Марокко. Марокко пробива. Връща към петста, петста няма точка. Марокко фаща ребаунда, топката е в Райколов. Грешен пас от Райколов. Делфин нападат. Как нямаше фал? Стрелба от Марокко и точка 2-1. Резултатът е 2-1. Така, наблюдаваме пробиване от Кико, пас, който е пресечен, стрелба от Кико, пропуск и топката е в ръцете на Делфин. Така, наблюдаваме най-голямата лакомя, той пробива, но няма общо. Даже знам как става топката в него. Така. Ако вкараш това мадото на челото. Петста и няма късмет. Мадо. Така, Иван Йовков пробива. Стрелба от Иван Йовков. Фал! Фал! Фал. Нека ви да фритрол, бе. Стане. Без фритрол. Ребаунд от не знам какъв е маняк. Така, другия маняк взима. Маняка пробива, но пропуск и ребаунд от Радостин Вълчанов. Подаване към Кико. Кико пробива. Юростеп, пас към Иван Йовков и точка! Резултатът е 2-2. Първи блок изравнява. Търновър от момчето с бялата тениска и топката е обратно при първи блок. Пробива, стрелба от Кико и пропуск. Тук дали имаше фал, той претендира за фал. Но вече е късно, Марокко пробива. Пас. Обратно към Марокко, каква хубава. И мръсно насиране. Оп! Сайд степ 3, но мръсен брик. Ребаунда е хванат от Иван Йовков, той пробива. Пробиване
Точка от Иван Йовков. Ето го, Иван Антетекумпо. Спайдермен ли си къси? С гащите на Джимбим. Каманяка пробива и мръсен пропуск. Рибаунда е хванат от Димитър Вълчанов. На пушиния гъс. Димитър пробива. Прави две крачки пас към Иван Йовков. Митко! Не! Рибаунда е хванат от Иван Йовков. Радостин Вълчанов. Тройка. И рибаунда е хванат Можеш от с две петата. тройки да направиш луд. Така. Това е тройка, но нищо. Ти не искаш да направим ли точките? Ние трябва да играем до 10. Това е дълъг пас към Иван Йовков. Мръсен фейк и това е точка! MVP! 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 Грешен пас, стрелба, но пропуск. Рибаунд от Димитър Вълчанов. Пас към Кико. Кико са сложливи движения, но изпуска топката. Така. Намира Райков. Райков с пас към Вълчанов. Той влиза! Митко! Какъв гол! Битак! Ей, тей! Така, Марокко пробва тройка, но къса. Ребаунда е хванат от петста. Обратно пробиване. И това е кош. Сега трябва да има един отбор, който го подкрепяме. Така, личи си кой е ясният фаворит от този матч. Топката е в Радостин Вълчанов. Обратно към Йовков. Какво ще измисли Йовков? Пробиване. Закрито движение на Спайдермен! Това е Веном. Закрито движение на Спайдермен беше това. Така, пробиване от Марокко. Много мръсен ербол. Рибаунда е хванат от Вълчанов. Пас към Вълчанов. Той сам пробил. Радостин пробива. Много пропуск. Рибаунда е хванат от петста. Нищо, нищо! Петста. Пау. Пау, видях го. Виж му ръката. Бе, те какви са шоби, ние ще го такива бой. Те играят 12 минути уж, нали те? Ще опецата му е за това. Знам. Прега му е. Както беше от нашата Естония черния, ама прочакме интерес. Райков хваща рибаунда. Кико пробива. Дали ще намери Иван? Какво ще измисли Кико? Пробиване и лесна точка за първи гол. Резултатът е 7-3. Остават броени минути до края на матча. Стрелба, тройка, но пропуск. И топката е обратно при първи блок. Ето го Радостин Вълчанов. Минава центъра, подаване към Кико, връщане обратно към Вълчанов. Кико, двоен пас. И каква точка за първи блок. Резултатът е 8-3. Делфин направо не знаят. Коефициента е 1,10 за първи блок до момента. Осем-3. Да. Ляво. Отбор първи блок. Две къси стрелби, топката е обратно по първи блок. Кико подаване към Иван Йовков. Иван Йовков сам. Пробиване от Иван Йовков. И това е точка. MVP! 5 точки за Иван Йовков, MVP-то. 5 точки, 8 рибаунда, 2 асистенции.
Момче Дълчанов. Така, намиране обратно. Фейк пас. Димитър Вълчанов, подане към Кико. Кико пробива, връщане към Йовков. Не. Пропуск. Не, нищо. И това е точка за първи блок. Първи блок. Така, пробиване от момчето с бялата тениска, стрелба, но това е къса стрелба. Още един рибаут от Иван Йовков, скоро ще има дъбъл. Така, Митко пробива. Стрелба от Митко и това е точка! Дигай ги! 11-3. 11. Не е 10, 11 няма. Всичко се записва и документира. Няма лъжа, няма измама. Всичко е записано 11-3 Кико. Не са Така, съгласен. Ростин Вълчанов намира Кико. 2 в 1. Стрелба и къса. Така. Връщане към Мароко. Мароко пробива. Фейк пас и топката е отнета. Стрелба и тя е вътре. 11-4. Ти се притесняват. Притесняват се от камерата. Кико пробива. Там и топката е обратно при първи блок. Ти не се спратим, бро. Какво играете? Време ли играете или точка? Колко? Майко! Ме няма ми стигни паметта, какво правим, бе? Така, Ростин Вълчанов. Скрит пас към Иван Йовков. Обратно ребаунда. Бай. Така, Димитър Вълчанов. Пробиване от Вълчанов и това е късна стрелба. Йовков обратно. Димитър Вълчанов! Оу! Фал! Така. Ростин Вълчанов с топката. Дане към Кико Божилов. Така. И какъв стил от Митко? Пореден търновър за Делфин. Имат повече търновъри, отколкото точки. Скрит пас към Ростин Вълчанов, той стреля, но фаул. Няма ли фаул? Така, топката обратно в петста. Какво ще направи той? Едно пробива сам, стреля, но няма късмет петста. Рибаунда обратно, оп, бил от Мароко, пореден търновър. Но Рейкол спасява играта. Ростин Вълчанов, пас към Кико. Кико стреля тройка. Къса стрелба. Иван Йовков обратно взима рибаунда. Ростин Вълчанов и това ще бъде... Оу! Седма точка за Иван Йовков, той направо ги попиля. Добре ти? Пас, това ще бъде ли тройка? Стрелба. И ето е първата тройка. Не мога да повярвам! Обращалка! Каза лъгощо движение от Кико. Какво ще измисли сега? Пас към Ростин Вълчанов. Стрелба, но къса. Няма човек за рибаунда. Така, сега пробиване от Делфин. Момчето не подари излакомиса. Радо! Няма да сменя кошнице. Не, то няма да. Така. Но какво се прави? Делфин не знаят момчетата. Много лошо отиграване. Кико пробива, но беше блокиран от 500. Ще се преразглежда ситуация, ако има нещо Ако спорно. има нещо. Така, пробиване от момчето Юрусев. И това ще бъде кош. Уау! Делфин напредват.
Малко по малко се завръщат. Малко все още има шанс. Коефициента се дигна от 1,10 на 1,20 за първи блок. Така, Радостин Вълчанов, пас към Райколов. Райколов, много мръсен блок. Пецата с 2 блока до момента. Така, Марокко пробива, но не намери паса. Търновър. Идва! Така, Димитър Вълчанов. Дава, но топката е загубена. Обратно в ръцете на Делфин. Които играят 16 минути от... Повече да, има и още едно 17. Майко... Така, Кико. Побежал с тройка, но къса стрелба. Рибаунда обратно от Иван Йовков. 11-ти рибаунд за матча. И 8-ма точка. Никой не може да спре Иван Йовков на момента. Така, пробиване с кришен пас, но това ще бъде ербол пред коша. Не знам какво наблюдаваме, драги зрители, не знам. Коефициента обратно е 1,08. Жалуващо движение от Иван Йовков. Дали ще пробва стрелба, подаване към Кико. Връщане обратно към Йовков. Стройка! Не. Пробиване, но изеде блока. Така. Кико с тройка, но къса стрелба. Топката е обратно при Делфин. Така, пробиване от Делфин. Наблюдаваме 2 в 2 положение. Но какво се случва, като че ли играчите на Делфин се отказват? Тихо е, ние те сме ги кръстили. И добър финиш от Делфин. Какъв е резултата? Не знам вече. Не знам. 13-7-8 нещо такова. Изгубих ги вече. Все докс, брейк. Дай да гледам реплея. Така, стрелба от Кико, но мръсен брик. Райкол взима рибаунда. Пробиване от Кико. Така, Марокко къс пас. Не помня, да, Тройка, но къса стрелба. Марокко хваща рибаунда. Това трябва да е лесна точка и точно така. 14-8. Така. Анел хваща топката. И явно имало фаул. Така, Митко Вълчанов пробиване, стрелба и това е лесна точка за Вълчанов. Регистрира трета точка в досието си. Колко? 14-8. Толкова се бе. Аз това как? 14-8 казах, има слушахте. Научках правилния резултат, няма значение. Така, дълъг пас към Кико, спасение, намира Иван Йовков. Йовков между трима и това е точка! Още една за дабъл! MVP! MVP! Петко Петков! Не! Реално още един рибаунд от Иван Йовков. Чакай! Той иска да направи Той дабъл! пробива Дай Иванка! стрелба и това е точка. Дъбъл за Иван Йовков. Не мога Иван да направи тези точки. 16-8. Трябва 28. Петата с тройка, но стрелбата е къса. Топката е обратно при Делфин. Още една тройка, но още една къса стрелба. Не са борите 60 на 5. Ще едно сме. Добро пробиване, но нямаше късмет при стрелбата. Така, топката е обратно при Иван Йовков. Той пробива, но крачки. Крачки.
Нищо Ванка, имаш дабъл, не се притесняй. Няма проблем. Ето наш дабъл. Вика да направи примерно 10 точки и 10 рибаунда. Да пак. А знаеш кой е трипъл дабъл? Знаме, нали бетвам на NBA, как няма знаме. Така, залъгващо движение, пробиване, Още 5 асистенции му но трябва. финиша е лош. За трипъл Така, дабъл. пробива. Ето сам, много къса стрелба. Иван Йовков, поредния ребаунд и поредната точка. Като че ли той изобщо не се опитва. Той направи наистина като един такова боя. Да го изкупа направо на бегане. Айде, да искам тройка! Кара Ростин Вълчанов, пробива. Стрелба, но къса. Ребаунд е хванат от Марокко. Залъгващо движение, но финиша ни беше много добър. Ребаунда е хванат от Димитър Вълчанов. Сега той пробива. 1 в 2 и изяря мръсен блок. Не. Взели този блок, бе. Топката е обратно при Делфин. Така, пробиване, Не, стамина. там и лесна точка. Ай ми так! Така, Делфин бележа 10-та си точка, но Иван Йовков все още има повече точки, отколкото целият им отбор. Бе, интересно. Не усещам. 10 ляво. 10 ляво. Давай, Наси! Така, стрелба от Наско и къса стрелба. Поредния ребаунд за Иван Йовков. Сега той пробива. 1 в 1 пред коша, но не се получи тази атака. Но топката е обратно при първи блок. Несполучлива атака, несполучлива. Подаване към Кико. Дълга тройка, но няма късмет. Не знам вече. Те отдясно са 10, отляво не знам. Едница 10. Така, тройка от Марокко, но няма късмет. Ребаунд от Радостин Вълчанов. Дълъг пас към Иван Йовков, който е пресякан, но все пак попада топката в неговите ръце. Иван Йовков с сложливи движения. Какво ще направи? Не! Нищо Ванка! Какъв стил Димитър Вълчанов. Топката е в Кристиян Божилов. Пробиване, скрит пас. Но Това е финишът не е добър. пропуск от тъпия битко. 18-8. 10 са, не са 10, трябва да са, не са 8, трябва да са 10. Бе. Ми нищо щупи за лица марака е. Контузия. Смена на тебе. Не съм виждал. Ще виждам зъбите. Не, Изпадка го. не по това не се чуе. Я знам. Скажете си това, всичко става. Сега се изпусна по гръб. Ой, как кривици, Успей сега. Пацо дебелак. Това ми не са колеш, колко ще взимаш, ама. Митко 3! Митко за 3! 3! 3! Не, от Топката е пресякана. тройка трябваше, ми так. Пробиване от Кристиян и Уоу! 19-8! са 8-10 са. Добре, бе, 19-10, 19-8. То няма значение. Севка си. Пак падат. Поредната тройка и това е вече, не знам, едно от 15 опита. Камерата Ростин Вълчанов трябва да е лесен финиш и точно така. Банка, асистенции трябва да имаш. Още 3 асистенции. Иван Йовков се старае, просто се запише трипъл дъбъл. То не може, то
30 си, ама то някак, да, то някак невъзможно. Стрелба е поредния ребаунд за Иван Йовков. 16-тият му. Ай, Банка! Трябва една точка. Бе, ми сега пак да пръзна. Побиване от Наско, но стрелбата е къса. Ребаунд от Димитър Вълчанов намира Йовков. Финална точка! Финална точка за първи блок, но той решава да подаде истински спорт. Край на матча! Кой братята, не мога! Така, Иван Йовков, какво ще кажете така за феновете? Много добро представяне, наистина. Така, сега сме интервю. Ела тук съм за... Така, много добро представяне. Искам да благодаря Дабъл. на строгата и на Навара. Още само цели 2 седмици трябваха, за да направиш трипл дабъл. Какво те мотивира в този матч? Ами радо. Радо, Да. това е твоята мотивация. Моята мотивация. Много ми хареса Симпатично твоята игра. момче. Много ми хареса твоята игра. Добро Какво ще кажете за противниковия отбор? Затрудниха ли ви? Долу-горе като с нас влизах. Точно така. Отлично представяне. Довиждане. Така, Райков, ти като най-ценен играч на матча, какво ще кажеш към... Какво е мнението ти за отбора? Беше много лесно. Моите са много слаби. Твоите са много слаби. Да, Грего и после червеното за нищо не са. Ти какво постигна в тази игра? 17 от 27 точки, 64 асистенции и така. Браво, Екопче. Истинското бъдеще на България. Истинско бъдеще. Така, пожелавам ти късмет и ще се видим в другия матч.